Ето ни в още една страшна игра, която се базира около, така казано, играчки или някаква изоставена фабрика за играчки. Малко е нереално колко такива игри започнаха да правят наскоро, но все пак това е тренда, така че трябва да сме на вълната. Но тази игра се казва Joyville и историята е буквално, както ви казах, като малко сме били в някакво място, където, нали, някаква фабрика, така казваме, някакво де за деца и сме си играли, нали, все едно като в Five Nights at Freddy's, но сега като възрастни се връщаме, за да разкрием каква е тази тайна, защото това място са го заставили и да видим каква е истината. Накратко това е историята, да казах накратко това е играта, но малко се обърках. Така че чакаме New Game и да видим какво ще представлява. И добре, мишката е уникално бърза. Ето ни в играта, която за сега мога да кажа, че има доста приятни графики в сравнение с Prion Garden в Bamban. Поп Playtime, може би не те са едни и същи като графики, даже те са малко по-лоши. Но това е Exit Level B1. Нещо си уу-бъли. Така че то си някакъв лош, дето яде играчките ли? Какво е той, човек? Моли се към асансьор? Май не. Някъм тук има security. Можем да влезем? Сериозно ли бе? Тук може да спрем. Че, какво стана? Бутнах стола, той ме обърна. Това е малко странно. Има кошче по средата на стаята. Имайки пред, че това е някакво изоставено място от доста време, доста добре изглежда чувскано. Вау, какво е това, е, човек? Значи това е стаята на пазача. Да, и то отвън не се вижда много хубаво. Мери, какво е това? Значи тук сме ние. Чай, виждаме ли се на камерите? Не. Значи и там е камерата, обаче ние не се виждаме. Ето тук, за съжаление. Добре, има някакви блъскащи колички. Някакво нещо тук. И някаква друга стая там за чистач или каквото трябва да е. Така че не сега. Там може да цъкам нещо между другото. А ето е тази стаята за чистача. Интеракт. Is this thing even recording? Okay. I don't know what's happening here, but something is terribly wrong. Everyone, all the children and the other employees, they vanished without a trace. I'm the only one left, and I don't understand why. I saw it. It's a creature. So horrifying it haunts my every waking thought. Its appearance, it defied all natural laws. It had eyes in its mouth. Can you imagine? It's like a nightmare brought to life. I can't even begin to fathom its purpose or origin. That shadow. It was just here. Right outside. It's out there. Roaming in Joyville. Searching. What does it want? Why is this happening? I need help. I need to reach out to someone. Anyone who can explain this. If you're watching this, please send help. I'm trapped, terrified. I don't know how much longer I can hope. Еми, този го изяваха. Добре, викаш там, моля ви, изпратете помощ. Не знам какво се случва. Някакво същество, което има даже очи в устата. Ре, какво е това? Това нищо не прави. Води. Че е някакви кабели. Еми, тук вече се загубих. За мен е изключително тъмно, човек. Не знам какво е това. Кое е това? Arrested. А то сме заприлича на Джонсона. Ма забравяш, че Джонсона не може го видиш. Харрисон Ерзи. Харито е, разбира се. Vanderbilt, the founder of Joyville, was arrested. Okay. Арестували са го. Той, дето е направил това място, Joyville, са го арестували. Разбира се. Що не, човек? Тук имам блъскащи сено колички. И ту граб. А те ги хващам. Моля ги метна. Не, чай. Оправи се. Вау. Ай, тук пише нещо. На тази има стрелка, обаче е зачеркната. О, това ми харесва, че може да вземе такива предмети да ги мятаме. И е доста приятно. Вау, това го сметнах доста навече. Добре, ама това не мога да го отворя. Съв играта е демо, обаче не мога да е само това, нали?
Доколкото виждам, ето кабел е този, който ето тук свързан, затова... А! Интеракт. Охо, аз тук мога ги отварям тез. А, не всичко. Само... А, не. Разбира се, че някакъв в тези шкафчета ще има ключове. Его се работи. Добре, сега какво правим тук? Мисля, че... Мисля, че и това по някакъв начин, защото тези са маркери. Значи 3 жълто. Значи жълтото отива към 3. Добре, това е като в Амогус. Синьото е 5. Къде е синьото? Ето тук е 5. Това е... Моля, светнеш. Секунда, оп. Това е... Това не мога разбера. Слушай, остая накрая. Зеленото е 1, лявото е 4. Значи, зеленото е 1. Лявото е 4. И останаха червено. Червено 2. И бялото е 6. Оправи се! Уау! О, видяхме даже как тока минава. Сега това би трябвало да оправя сенсорите според мене. Мисля, че да. Да, точно така. Супер! Добре. Това е доста малък асансьор. Той сам се активира. Добре, доста модерно за времето си. Вули бъли. Ай го той, да, наистина има очи в устата. Това е много странно, човек. Това е направено за децата да се радват. Това... Иска мече, предполагам. Екст левел, да разбира се, няма да е толкова лесно да се стръгнем и да им. Тук не мога да отидем, и тук не мога да отидем. Тук можем да отидем. Значи търсим някакво мече. И тук има мече. Hi there. If anyone is watching this, please listen carefully. My name is Ethan Jenkins, and I work at Joyville. Something terrible has happened, and I don't have much time to explain. But there's something important you need to know about this teddy bear. This teddy bear is no ordinary toy. It has a special chip embedded in it, a chip that can do incredible things. It's a long story. I can't risk revealing it on camera because I don't know who might find it, but I can tell you this much. It opens doors. It has a purpose beyond that, but I can't go into detail right now. Това мече може да отваря врати и някакви други неща може да прави, обаче той не може да се позволи да ги каже на камера, защото не знае какво ще го гледа. Това видео, което той записва. Но това мече има 20% батерия и тук не виждам други неща. Има някаква раничка, която е еднорог. Добре. Значи ето тук искаше мече. Къде сега? Значи отварянето на една врата е 10%. Старт. Super. Hello, oh, and welcome to Joyville. My name is Harrison Vanderbilt. At Joyville, we believe that childhood should be filled with laughter, exploration, and unforgettable memories. And we've crafted an experience like no other, tailored specifically to ignite the spark of joy in every child's heart. In Joyville, we believe in the power of imagination and the pure delight that toys can bring to children's lives. That's why we've curated toys that will transport your little ones into a realm of limitless wonder and joy. So whether you're a parent seeking a transformative summer experience for your child, or a guardian searching for a safe and engaging environment, look no further than Joyville. Join us in creating memories that will last a lifetime. Come and discover the unparalleled joy that awaits in our marvelous children.
Значи искам почва да ми става скучно това, обаче като е там накрая. Викам си, добре, накрая трябва нещо. Трябва да мълча да го слушаме. А и се показва така, че има и тук някакви такива неща. Ой, мечето, как се движи долу. Добре, трябва го. Какво се чуя, брат, някакви музички тук. Добре, има ли скок? Има скок, има и спринт, мое тук се таковаме. Тук може се качим. Но това е много яко. Сос нищо не е полезно. Мога да мина. Йей! Вау! Кое е това? Take ticket, някакъв билет май, че взехме за влакчето. Това кое трябва? А, мога да заредя сигурно. 5, 4, 0. А. О, впуснах се. Билета. О, боже мой. Вау! Е това, какво направи сега? А трябва да го въртя ли, бе? Какво трябва да направя, Луд? Трябва да избера нещо. What? Какъв цвят трябва да избера? Ето, избираме и това. То ще ме изяде, човек. То се ядо сам вече. Не мога. Оп, какво е това? Предполагам, че някак се трябва да ги оцелят цветовете. Предполагам от червеното. Добре, ще почнем от червеното. Нека сега пуснем билета. Значи търсим червено. Ето го червено. Червено. Да. Оранжево. Ето го. Оранжево, жълто. Добре. Сега вече ме някакво вика. Ето го жълто. Зелено. Зелено. Харесваме, че не е толкова трудно, нали, дават три шанса, тъй казано. Зелено, светло, синьо. Ей, това мисля, че трябва да е. Тоест, това е тъмно синьо или лаво. Да. Тъмно синьо и лявото е тук, добре. Со, предполагах, че по някакъв начин с това, защото го видях, ама си към, странно. Добре, лилаво сега. Йей, направихме първия пъзел, който ми отне няколко опита. Яво, днеска съм си деактивирал мозъка. Какво стане? Чакай бе, лаг. Разбираш, че затворят, що не. Да, ще мина през тая пропаст. Етей. Мисля, че не трябва да спри. От това е крипи. Нека го осветим да видим какво е. То пък да не кажа веднъж, че може би не трябва да спринтираме, ама то явно те е било. Еми добре, паднахме и не стабилни колко и това. Ще кажа 10 метра, ама не мисля, че е толкова. Фенерчето става. А! Мразят такива звуци, като има около мене. И не знам, не го знам това място, човек. Не знам къде отиваме. Значи то беше натам, а ще отида на другата страна. Danger. Мисля, че не сме насам. Сета, червеното е знак за правилна посока. Или не? Чуват се всякакви... Ти не изглеждаш много добре. Какво е това бе, човек? Някаква сус. Къде? А, насам. Ужас. Какво е това нещо? За сега бих казал, че е малко по-страшна, т.е. стая да не кажа малко, има доста по-страшна от гарата на Бан-Бан. Това тук иска ръчка. Тук мисля, че трябва да заредя мечето някак си. Да, това е станция за зареждане, че това трябва да го цъкна. А, трябва двете да ги цъкна. Добре, трябва да намира ръчка. Трябва да ги сложа едно върху друго. Да го кача. И някъде тук. Разбира се, не е тук. Някъде трябва ръчка.
Или не. Оф. Давай. О, боже мой. Ръчката е буквално се я сложила да свети. Ай, цъкни го. Супер, това мога заради сега. На 100%? Надявам се. 3, 6, 9, 10. А, това не изисква проценти. Много странно. Кое е това? Сектор C, сектор A, сектор B, сектор D. Значи, ту... Е, там не мога ходя, човек. Джоевил, Плесов, Джоевил, да, да. Тук, не там също има такова. И тук. И брат, те места... Те са отворени, обаче са барикадирани. Game Room. О, това работи. Супер, добре, нека ходим. Това е към някаква стая с игри. Най-вероятно няма са компютърни игри, ще бъдат някакви такива джаги. А чай, сега ми взе проценти на мечето, това е странно. Преди малко да ми взе. Evil, evil, зло, зло, зло. А значи тук е някакъв друг чер... Да, те са червени, зелени, лилави... Е, те са много гадни, чека. Зло, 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 зло. Тук иска... Тук иска заек. А сега ми допада, те са... Казах, че ми допада играта, защото спряхте зелените. Но за сега ми допада тази игра, защото те са по-лесни за запомнене. Сокаш, лилавия черви, зеления черви и това е. Добре, нека е. Тук ли иска меча? Да, тук иска меча. Айде, слагай го. Сега тук не ми харесва, като е тъй тъмничко. Тук има нещо. А, добре. Съкнах е два пъти без да искам, но беше мисля, че някаква рисунка на този зеления черви. Това е Блени. Все пак ще викам оранжев черви. Здравей. А... Здрасти. Това е Морей, Морали, не знам какво да е това. Ехо, може да се държи. Това тук не иска нищо. Внимание, внимание. Имаме опасност в сградата. Непознат човек, непознато същество. Ще се пуска по парзалката. Уи! Вау, колко е приятно. О! Ей, тук беше светнато е. Много е тъмно, човек. Що е? Но все е така. А, разбира се. Какво ли очаквам, човек? Всякакво от това не мога избягам, тъй ли? Тук да, тук е затворен, разбира се. Отивам на кулата. Кулата е моето спасение, знаех си. Началото я открих и той сега не мога да катери тези малките стълби. Това е спасението за мен, нали? Надявам се. Той може да скачи тук. Сега представи се днес на това да е единството място, което то да не може да има. Сега какво щупих играта ли? Това ли е? Толкова е лесно. Тук е ли? Не, не го виждам. А, да. Не, значи сега... Чакай, успокой се, успокой се. Музиката, музиката, музиката. Буквално музиката я намалих на до 100%, ама сега. Сега, ако не ми даде някакво медалче за признание, че игрите не ги бъгвам по някакви много глупави начини, не знам какво да кажа. Ей, гледай го, тос. Толкова е лесен, човек. Со. Той е някакъв грамаден, такъв батка. Отиваш в най-маленчкото място. Ние се събираме. Той може да се събере тук. Но, добре, все пак. Предполагам, че това трябва да е като края на играта. Нека да усилим музиката отново. Да, аз се оставях на 18%, сега съм на 35%. Правилно, без дум. Я мисля, беше на 47%, мисля, че. Сега на 16%. Духове. Паранормална активност в апартамента ми. Явим сега на колко ще е. Ело, на 16. Добре, тя вече сама се реши. Нещо трябва да направя. А, не знам дали това ще стане обаче. Мисля, че трябва да го извикам. Да дойдем ето тук, не знам как ще стане. Това че го пробвам. Дойдем ето тук. Да го изчакам мъничко и да се пусна по парзалката. Макар че то малко трудно се влиза в нея. И ете, и мисля, че трябва да мина зад него. Добре, нека пробваме това. Мисля, че по такъв начин трябва да стане. Друго, наистина не виждам, което мога да използвам. Има и друга парзалка, но тя е от втория етаж, чак. Вече нека започваме. Ужас. Добре.
Его идва. А той е малко тромав. Те, че мисля, че това ще ни от полза. Но тук идва. Айде, ела тука. И сега слизай. Я видим. О, да, джукнах ли тая, ей. Май... О! Ма то е затворено! О! Е, добре, къде е... Добре, тук е едно друго място. Ма то мисля, че тук може да дойде. Или не може. И тук ли не може да дойде? Лад? Ехо. О, той е бъгнат. Треп, треп, трепни, трепни. Чай, дан ме куперът на видеото. Коза се чува с тебе? Чакай да мина и тъй покрай него. А, лалал! Къде е друга молота? Погледнах в интернет, какво трябва да се направи. Пълна глупост. Аз очаквам някаква логическа тука. Е, тъй като се обърнем единствено нещо, което свети е ето тези очи. И той вика, ела тук, аз ще те предпазя. И някакво трябва да влезем тук. Което за мен е нелогично, но след тая. Сони бяхме в друга тръба, ама тя не се бори. И той тя някакъв, ооо, ти си тук вътре. Не може да стигна. Нищо, че той има уста, която може да глътне цялата тая тръба. И сега всичко се пуска. Магически. И този го няма. Ти като влезеш тръба, той не може да е в парзалка. Той си казва, ооо, не. Той е толкова добър човек, не мога да стигна. Разбира се, бъде към се. Гледам се, забавлявам се сега. Добре. Ека не сега тук какво трябва. Try again. Тук това е нещо като да го изстрелва, предполагам. А, виждам някакви купчета има тоя. А, и тук има купче. Чай да го задържа, за да го мъкнем. Така, значи това го слагаме тук. Асансьор. Добре. Сега жълтото видях, че ето там отстреща, мога го сложа и тук. А, не. А, то работи само на неговият цвят. Речай се. Това какво иска. А, оф, активирам мост. Боже мой. Служи го. Аре, аре. Играта бъгна. Со, не мога да служа мечката. Ако на мен не ми бъгне играта 30 000 пъти в едно видео, просто няма да е мое видео, човек. Кай се върна това. Така. Това го слагаме тук. А, зеленото... Аха, активира е това. Някаква малка вратичка отворила тук. Омага, това е активира. И сега това червеното го слагаме на... Ето тук. Това би трябвало да отворя порта. Сега трябва да ги донеса всичките ли. Значи зеленото... Аз директно мога да се ги сложа, да. Само синото трябва да го използвам да се кача. А, или то това се смъква. Що? Тук направихме моста. Лопалянка. Айде, готово. Нали, такива пазали са интересни, стига да виждаш какво се случва, защото тук беше малко... What? Странно, това малко ме стресна. И червеното къде трябва да е? А тук... Не очаквах, че скално да има някакви такива промени, сега това го махаме и го пускаме долу. А, това червеното не го видях, че там го искам между другото. Въобще, викам се, що пък не иска червеното? Много странно. А, чакай! Това трябва да го взема с мен. Това го взимаме него. А, нека сложа синия. Така. Да сложим и червения, ако мога. Аре бе, човек, дай ми да минаме. Това е такова, това е малко странно. Добре, направихме тоя пъзъл. Интересни пъзли, какво са тези неща? А, падали са от тавана. Warning. А! Еми аз нямам къде друга бъдето, да. Така че здравей! Тук ще стреля и вече са паникосах толкова много не мога говоря, чак.
и бързо. А, добре, бързичко е. А, мисля, че там трябва да отида. Та има дупка. Значи това ще от тези пъзли, където трябва да обиколя 10 000 пъти, за да науча къде точно трябва да. Добре, нека ми сега, начо. Мисля, ето тук е той първия завой да го взема. Левел. Добре, не. Е, тук дупката. А, или това? Това не може ли? А, може ли? Добре. Просто малко го забавих. Откъде трябва да видя код? Човек! Музиката е на нула. Ето, на нула. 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 Саундовете не знам, що са на нула. Едно. Осем. Пет. Едно, осем, пет. Осем. Добре, нека видим. Едно. 8, 5, 8. А. И за сенсора ще падне. Нали? Нещо скочи върху нас или то ще се появи от някакъв навъртни. А. Здрасти, Мича. Защо спира? Кво асансора се оплаши? Дай го. Всякво. Какво мога направя? Да стоя да гледам само. Как се връщаме при някой? Кво така реакция ли се очаква от мене? Омага! Ние паднахме! Уау! Историята ще продължи. Кога? Никой не знае. Това беше, тъй казвам, демото на Joyville. Играта е хубава, има потенциал, доста по-голям потенциал от Garden of Bamban, лично за мен, защото ми допада някъде. Има по-различни неща и ми харесва повече от Garden of Bamban. Той последния пъзел беше един от най-глупавите. Смисъл, как му е сложиш числата точно там, където трябва да ги пиша. И аз трябва да проверя в някакъв ъгъл, където въобще не трябва да гледам. Но, как да е, защото гледах на други хора, на тях са изцяло други числа, което е хубаво от някъде. Смисъл, при всеки те е казвам, нали, горе-долу различно. Цяло това беше Joyville. Хареса ми играта, надявам се да има апдейт, да видим какво ще представлява като цяло, да има някакви, надявам се, нещо като някакво леко оръжие, защото в такива игри обикновено добавят някакви оръжия, да ги стънваме, да ги забавяме тези опоненти, но най-вероятно няма добър. Така че, ако видеото ви е харесало, като още подобно видео, ударете бутона за харесване, абонирайте се на Харибо. В Sunday Habit има Харибо мърч, а в GPLVG може да използвате кода HARIBO за 5% бонус на цялата ви поръчка по всяко едно време. Така че, всякакви линкове, до описанието в коментарите. А тази събота и неделя ще сме в София на събитието на GPLVG, което е GFS, ще имаме и фен среща, като цяло през два дни ще може да ме видите. Така че, повече инфо в описанието и в коментарите ще има линкове. Благодаря, че гледахте, до следващото видео и до виждане.